need to hear this amazing new beat that's happening. Work back, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Уважаеми дами и господа, здравейте, напълно на живо сме тази вечер, този прекрасен, невероятен, хубав празник, чии цветница аджева по дяволите. Хората, които носят имената на цветя, днес празнуват своят имен ден, тези обаче, които са родени днес, пък имат рожден ден, тези, които нямат никакъв повод, обаче със сигурност празнуват това, че гледат нас напълно, т.е. мен. Само мен, единствено мен, напълно на живо. И за да спазим всички инструкции на щаба, който се занимава с борбата с всякакви видове ОРЗ-та, ОРВ-та, инфаркти, инсулти, диари, разстройства и така нататък, ние напълно на живо спазваме тези изисквания и правим този лайв. Аз правя този лайв, разбира се, в вечерното нейшоу на Тео в компанията на моята асистентка Деси и моята прекрасна асистентка Пенка. Защо се казва Пенка тази асистентка, за да не празнува днес и да няма, разбира се, повод да почерпи. Така че още веднъж казвам добре, сте ни души на всички онези от вас, които в този прекрасен хубав слънчев вечерен ден, когато слънцето залязва, точно от изток от там, където започва да залязва, аз ви казвам здравейте напълно на живо, спазвайки всички инструкции. Излъчваме на живо това прекрасно място в Хасково. Това място, може би вие знаете, или ако не знаете, сега ще ви кажа, че се казва Хотел Хистори. И повярвайте, в този хотел тази вечер няма абсолютно никой. Не защото хората не искат да има никой в този хотел, а защото не може да има никой. И ние имаме честа, привилегията и удоволствието. Пак да повторя така, да го запомните, имаме честа, привилегията и удоволствието да излъчваме напълно самостоятелно, напълно на живо, напълно за вас, само за вас и единствено за вас. Тази вечер, този прекрасен и невероятен магнетичен момент, в който хората празнуват цветница, е моментът, в който искаме да кажем честит имен ден на Цецко. Цецко, който е едно прекрасно момче, което днес има своят имен ден и е някъде. Ние не знаем къде е. Ако ние знаехме къде е Цецко, със сигурност можехме да го поздравим на живо. Но ние не знаем къде е Цецко, защото Цецко не може да е при нас. Колко интересно е измислена цялата тази ситуация, уважаеми дами и господа. Та, казвам ви добър вечер, вие убеден съм, че знаете кой съм аз. Аз се казвам Тео. Приятно ми е. Тео, който е по-известен като Мак, по-известен като Нострадамус, по-известен като най-добрия слабен водещ. И ако не сте попаднали на лайв на някой диджей, който от гаража в момента пуска своята музика, стържи с плочи или, разбира се, още по-голямо удоволствие има да излъчва на живо и да натоварва хората с неговото излъчване на музика, то вие сте точно на моят лайв, където тази вечер ще станат чудеса, истински чудеса. Благодарение на двете спиритични топки, които ще ми помагат, разбира се, да гадая напълно безплатно за вас. Освен че аз ще гадая напълно безплатно за вас, вие може да задавате въпросите, на които аз като един пророк да отговарям безплатно, разбира се, във Facebook на коментари. Може да използвате и нашия ефирен телефон 0886-111-888. Това е телефонът, на който вие може да се обаждате. И разбира се, аз ако преценя да ви включа на живо в ефира, за да можете, разбира се, да попитате нещо, да кажете нещо или да споделите мнението си за карантината, която в момента настъпва. Хубав е сезон, уважаеми дами и господа, хубаво е времето, хубаво е навънка човек да се разхожда, ако, разбира се, има 300 лева да плати глобата. Казахме, че цените в България със сигурност се дигат, казахме, че продукцията се дига, но никой не му дойде на ум и впечатление да му направи, че глобите намаляха. Тоест, ако някой от вас утре се разходи из града, няма да плати 5000 лева, а ще плати само единствено 300 лева. Точно толкова може би ще платят всички от тези, които обикалят по цял ден по парковете, по градините, но, разбира се, Пенка няма да ги плати тези 300 лева, защото Пенка е прекрасна брюнетка. Това са моята публика, имам и още много публика, те са същите като Пенка. Пенче, чакай си кажем здравей, бе. На Пенчето си кажем здравей. Малко си замоткай, случва се. Ето да кажа здравей, Пенче. Тя е облечена в едни страхотни туалети. Пенка обаче, за съжаление, може би в момента е изпаднала в кома и не мога да излиза никъде. Точно поради тази причина Пенка не мърда. По никакъв начин не мърда Пенка. Аз няма да разгубя Пенка, разбира се, защото ако разгубя Пенка, няма кой да ми помага вечерта да ми прави хубави еротични масажи. В Хасково, между другото, където слушаме, ние има много добри масажисти. Тук Пенка, защо се клатиш, бе, Деси? Съгласна ли си с мътъвчийски? Оп, тя даже, вижте какво става, тук Пенка изчезна от кадър. Сега ще ви я покажа в гръб. Тя е страхотна, има уникално тяло. Има една точка под 18, която точка малко по-късно ще включим. Сега аз обаче да не си съборя публиката, защото ако съборя публиката, отиде цялата работа. Ще се пренеса, разбира се, на моето диванче, като един водещ на шоу, на едно прекрасно диванче, в което
Тази вечер ще бъде цялата атракция. Ще случи всичко това, което се случва на хората, които искат, разбира се, да задават своите въпроси онлайн. Казвам добър вечер на всички от вас, които в този момент влизат напълно на живо при нас и излъчват своите питанки, въпроси и така нататък. Когато човек обаче, разбира се, седи на едно диванче, това е публично диванче, той трябва да се дезинфекцира. Ние, разбира се, следваме правилата на щаба и дезинфекцираме абсолютно всичко, което се случва, защото когато човек се дезинфекцира, трябва да има много голяма лична хигиена. Между другото, да кажа, че имах една приятелка, която каза, мама каза, ако си направя, татуировка, да не се прибирам повече и вече втора седмица, татко го няма, вкъщи. Казваме здравей на Ники Илиев, който казва, днес времето е между 300 и 1000 лева. Казваме здравей на Ибошха Бил, който пише Good Night. Виждаме, че Ибош знае много различни въпроси. Тук е момент да ви кажа, че вие може да звъните напълно на живо сега на нашия ефирен телефон, който е 0886-111-888. Какъв хубав ефирен телефон? Какъв хубав ефирен телефон имаме? И ако се чуете защо нашият декор е толкова красив, толкова прекрасен, толкова невероятен, това, разбира се, е дело на една слаба на агенция, която няма офис в Хасково, вече отфалира, но това е на друга тема, за която ще си поговорим малко по-късно, разбира се. Имаме си и пряка връзка с един колега, който ще се занимава с музиката и с осветлението малко по-късно, обаче ще включим и, разбира се, Венцислав Мутавчински, който ще каже каква е ситуацията в България с хората, които страдат от стомашно-чревни разстройства. Преди обаче това да се случи, искам да ви пренеса при колегата, който в момента се намира до едно прекрасно невероятно колело на късмета, колега, който точно в този момент може би ще видим и ще чуем с готината музика, която той пуска. Краси, чуваме ли се? Ани, Юксел, чуваме ли се? Чуваме ли се? Чуваме се, може би, да. Цецко, чак сега е видял въпроса. Цецко, чак сега е въпроса. Ето, Краси, преди има колело на късмета. Има колело на късмета. Завърти това колело на късмета, да видим, аджаба, какво се случва. Дали някой ще спечели голямата награда. Краси, върти колелото и кой сектор се пада в момента? Това, кой цвят е това според тебе? Това е оранжево или е синьо или е зелено? Или трябва да вкараме някаква топка? Така. Разбира се, продължаваме да излъчваме, както казах, напълно живо в страницата на всеки един от вас. И тук е момента, уважаеми дами и господа, тук е момента в вечерното не-шоу на Тео, да ви кажа, че всеки от вас, който в този момент сподели този лайв, сподели, отново на бутонче, което се казва сподели, сподели това, този лайв, това видео, има уникалния шанс, уникалната привилегия, уникалната възможност. Знам, че викам и хората в момента ще изпадат в истерия, но просто се вълнувам се, защото тези хора, е така, ще стъда, чай са една възглавничка, да не е по-удобно тупен, защото понякога хората, които работим в този бизнес, има нужда да сяваме на по-твърдичко и на по-мекичко. Всеки един от вас, който сподели този лайв, така че сега започва това предизвикателство, всеки един от вас, който сподели този лайв, има уникалният шанс, уникалната привилегия да получи една голяма награда. Голямата награда, която дават нашите прекрасни и любезни домакини от хотелски комплекс History град Хасково. Защо той се казва History, обаче ще питате ви. Няма да ви отговоря на този въпрос. Ситуацията е само за моят, пише Петя Танасова. Разбира се, ситуацията е само за моят. Не съм ми платили за сметка на това, обаче аз пия друг сок банан, защото сок банан има много протеини. Всъщност ще да ви казвам, разбира се, уважаеми дами и господа, че ако споделите този лайф, имате уникалната шанс и привилегия. Всеки от вас, който е споделил този лайф, има честа, привилегията и удоволствието, разбира се, да спечели една награда. Тук отдолу, някъде отдолу, не мога да ви е точно къде отдолу, със сигурност не е точно тук, но е някъде отдолу. Вие може да виждате какво трябва да направите, за да споделите този лайф. Споделете този лайф от моята акаунт и имате шанс, привилегия и удоволствие да спечелите голямата награда, която ще изтеглим напълно случайно, без да има никаква мафия, без да има нищо, да изтеглим голямата награда, която тази вечер ще бъде една вечеря плюс една нощувка в хотел си комплекс History. Разбира се, ще може да се възползвате от това само и единствено тогава, когато господин Венцислав Мутавчински, цялото правителство на Република България, каже аджаба, Юруш по заведенията, Юруш да правим каквото искате. Така, сега, аз съм тук да отговарям на вашите въпроси. Вече виждаме, здравей, казвам на Мария Тодорова и на всички от тези хора, които са 950 човека, при мен толкова изписва. 950 човека, които гледат този лайв, разбира се, това е сървър, който показва всяка една секунда. Очаквам вашите въпроси да питате за бъдеще, да питате за настояще, да питате аджаба аз какво мисля или вие какво мислите. Разбира се, сложили сме една точка 18, защото нещата, които ние приказваме, са много, така, понякога могат да бъдат истини, които хората не трябва да разбират. Очаквам от вас да се обадите на ефирния телефон, който, как, колеги, може ли слайда с ефирния телефон? Да, ето го. Аз нямам колеги, аз съм самичък в ресторанта. 0886-111-888. Очакваме. Димитър Инакиев каза, че е топ. Да, топ съм, разбира се. Всички, които сме тук, сме топ. Така, музиката от моят колега, който се намира в съвсем друг град и в съвсем друг хотелски комплекс, нещо се случи с него. Сега тя ще се появи автоматично из невиделица в момента. Здравей, казваме на Захари Добрев. На всички от вас, които искат да се свържат напълно на живо, някой ме притеснява, не знам откъде, да се свържат напълно на живо, могат да задават вашите въпроси и в коментари, разбира се, и в
като обаждане. Телефона е тук, така че ви очаквам да отговаряте на тези въпроси. Колкото да ви струва странно, след малко ще ви покажа как може да се предпазите от коронавирус в България, защото когато човек има коронавирус в България, със сигурност не е добре това, което се случва, не е добре, което се случва това. Важното обаче със сигурност е нещата, които се случват, да бъдат изрядни. Ето, ние продължаваме да спазваме мерките за карантина и, разбира се, да правим всичко това, което на вас ви се струва, може би ненормално, може би нормално. Очаквам вашите въпроси в коментари под този лайф. Аз ги чета напълно живо. Още веднъж на Ибош казвам drink and drive. Не, човек не трябва да кара, когато пия кола. Със сигурност Захари казва здравейте. Пишете въпроси, споделяйте този лайф, защото когато го споделите, имате шанс, наистина не се шегуваме, да спечелите голямата награда, която, разбира се, ще бъде нощувка за двама в хотел си комплекс Хистори, заедно, разбира се, с една прекрасна и невероятна вечеря. Хубаво е човек да може да хапва, хубаво е човек, разбира се, да може да се пива. Това обаче по време на карантина трудно би станало, затова със сигурност ние сега ще изпаднем в този хубав спиритичен сеанс, който всеки един от вас иска да се случи. Какво обаче има нужда всеки един човек? Всеки един човек има нужда от един въпрос, на който да му отговорим с да и един въпрос, на който да му отговорим с не. Това са такива едни стари закачи, които всеки един от вас може да зададе. Само не ми 3 хикса, защото аз знам къде трябва да отида, но това няма никакво значение. Хигиенизираме, както в парламента се хигиенизира, така и при нас се хигиенизира по всяко едно време, за да може да няма никакви вируси, никакви бацили, никакви микроби. Виждам, че има обаче някакви въпроси, така че колега ще се пренесе отново на диванчето, за да мога колега. Аз така, оп, като Николета Лозанова. Как заставаше, дами и господа, Николета Лозанова? Николета Лозанова заставаше и казваше сега, с тази вечер в България, еди си какво прави, там жуп извръща кадра самаха. Така, това обаче няма никакво значение. Камериерката Кърти казва Петя Стоянова Танасова. Камериерката, тя не е камериерка, вие просто ви се привиждат някакви неща, защото ние по никакъв начин нищо не правим и ни къртим, а спазваме законите. Така, имаше една много хубава песен едно време, в която имаше една много хубава песен. Много хубава песен. Имаше една много хубава песен. Златко няма, Златко. Така, виждам вече, че Ангел Мечев маха на камерата. Виждам, че всички от тези от вас, които в момента пишат коментари, имат шанса да спечелят тази награда. Пак ви казвам, споделете това видео и може да спечелите голямата ни награда. Благодаря на Надежда Видимова. Аз не мога да видя кой в момента гледа този лайф, но съм сигурен, че са хиляди хора. Сега, в България, уважаеми дами и господа, от няколко дни е въведено положението, в което всеки един от вас трябва да носи маска. Това със сигурност е много хубаво, обаче когато човек носи маска, обаче няма пари да си направи маска, ние имаме един съвет. Един съвет имаме, когато човек няма маска, и това е добрата стара туалетна хартия. Да, когато човек има много туалетна хартия, която, разбира се, винаги има в Хистори, на човек не му трябва абсолютно нищо, освен да вземе едно руло туалетна хартия. Как да си направим безплатна маска? Да си направим безплатна маска може да стане по един много прост начин, който сега аз ще ви покажа кой е този въпрос. Вижте, ако нямате пари да си купите такава хубава маска, която има нашата приятелка, то вие винаги може да си сложите една хубава коса, дами и господа, и запричате се повече и повече на някой известен артист-изпълнител. Така може всяка вечер да имате различна любовница. Да слагате перукта на главата и да си представите, че животът е нещо красиво и нещо прекрасно. Но ако и това нямате, уважаеми дами и господа, със сигурност, ако това нещо го нямате, вие може да направите нещо много просто. Вземате едно руло туалетна хартия. Това е един съвет, който много хора са го давали в годините. Ето да вижте, през долу даже се и вижда. Вижда се, страхотни неща се виждат. Вземате това, между другото, приличам на Бисер Киров, уважаеми колеги. Приличам на Бисер Киров, който е страхотен. Здравейте, казвам на Мирослав Иванов, здравейте на Ивелина Иванова, здравейте на Али Исмаил, на Хабибе Рамадан и на всички останали, които в този момент гледат този лайв. Наистина приличам на Бисер Киров, уважаеми дами и господа, но за сметка на това аз не мога да пея като Бисер Киров. Защо не мога да пея като Бисер Киров? Защото съм много по-талантлив от него. Вие нямате пари за маска. Нормално в тази криза човек да няма пари за маска. Какво може да направи? Да вземе едно руло туалетна хартия. Тя трябва обаче, разбира се, дами и господа, да бъде не двупластова, а трипластова. Точно това е тази тук. Ето така, се пазите от коронавирус, или поне така казаха правителството. Не вярвайте на това, има и друг начин, в който може да се пазите от коронавируса, а това е един много хубав начин и това е да се омотаете. Разбира се, с туалетна хартия. Не знам как ще се чува звука в момента, но със сигурност вие ще разберете, че това, което аз правя, е напълно с цел да ви предпазя вас от всеки един вирус. Много е важно човек, когато се омотава с туалетна хартия, да не пропуска пространство. Много е важно да не пропускаш пространство, защото когато пропуснеш пространство, вируса може да влезе. Много от учените в момента, уважаеми дами и господа, казват, че коронавирусът по принцип може да влезе и през седалищните части на базата на на базата на това, което, разбира се, се случва с изкупуването на туалетната хартия.
Вие не изкупувате туалетна хартия, по никакъв начин не изкупувате тази туалетна хартия. Жени Койчева, казвам здравей на теб, казвам здравей на всички нези от вас, които в този момент влезнаха да гледат нашия лайв напълно безплатно и наживо. Споделете този лайв, защото когато споделите този лайв, имате шансът да заспечелите голямата ни награда, която разбира се е нощувка за двама плюс вечеря в хотел Хистори. Имаме обаче позваляване точно в този момент, имаме позваняване на нашия пряк ефирен телефон, който беше 088. А той има мелодика този телефон, има мелодика този телефон. Нека сега обаче да видим кой извади нашия ефирен телефон и кой ще се включи. Казвам здравейте на. Добър вечер. Тео? Да. Предскажете моето бъдеще. Да ти предскажа твоето бъдеще. Добре, Беро кажи. Калинов се обажда. Кой се обажда? Беро Калинов. Беро Калинов се обажда. Беро Калинов. Беро, кога си роден, Беро? 18 февруари 1970 година. Беро, какво искаш да знаеш за твоето бъдеще? Аз мога да ти кажа, че един магазин много ще му потръгне работата, хранителен магазин, ако това те интересува. Така, искаш ли да зададеш някакъв въпрос, Беро? На нашите топки. Искаш ли някакъв въпрос да зададеш? Наживо си в момента в ефира. Няма въпрос. Няма. Добре, след малко почваме ти гадая. Беро, мога да ти кажа, че ще видиш много светове. Разбира се, когато генерал Мутафчийски каже, че може да обикаляте извън България, но това няма да се случи скоро. Повярвай ми. Ти какво мислиш за карантината? Значи нищо не мислиш, да. Добре. Благодаря, че се обади, казваме. Благодаря, че се обади, казваме на Беро. Ето така, може да включваме всеки един от вас, уважаеми дами и господа, които се обади на нашия пряк ефирен телефон, който е, вече го забравих, 0886-111-888. Включваме всички на живо. Здравей, казваме на Соня Бахова, на здраве, казваме на Гютер Хасан, Женя Койчева, здравей. Женя е една моя много любима приятелка, която, с която водим по най-добрия възможен начин, разбира се, сватбите. Сега обаче, уважаеми дами и господа, аз пак искам да ви кажа някакви такива неща, че вие може да звъните. Боян Колев, казвам здравей на тебе, здравей на Оле, колко много хора се включват на живо. Вера Томасян, супер си, какво да споделя, за да спечеля туалетна хартия. Верче, два билета за хубав конкурс и концерт може да споделиш, за да спечелиш, разбира се, туалетна хартия. Лично аз ще ти дам, тъй като тази вечер всеки от вас може да спечели от нашата прекрасна туалетна хартия, която е уникална, тя е мека, благодарение на нея със сигурност всеки от вас може да няма обриви на седалищните части. Продължаваме с въпросите, казвам здравей на Диана Калинова, на разбивача панерни гледа най-добрите палки на България. Соня Бахова, казахме здравей, Женя Койчева, Боян Колев, Стойчо Стоев. Стойчо, къде ще идваш, братчето ми, като ние не работим, хотела не работи, нищо не работи, само аз правя, разбира се, един лайв, тук са напуснали да правя един лайв, не знам къде ще идваш, който иска да идва, няма обаче как да дойде никой тук, защото, уважаеми дами и господа, как човек може да дойде тук, при положение, че хотела е затворен и нищо не работи. Казали как да се предпазите от коронавирус, сега обаче искам да ви кажа, благодаря на Соня, Соня Бахова казва, че съм уникален, сигурно е така, затова ме избирате хиляди булки. Сега, пак ви казвам, споделете този лайв, разбира се, ако сте от Хасково, любимец Свиленград или Димитровград, споделете този лайв, защото напълно нажил всеки един от вас има уникалния час. Свет Радославов ни гледа в момента. Свет, на здраве и на тебе, ти си намираш в Съединените американски щати. 100 ролки иски и Бош Халил. Чай да видим дали има 100 ролки. Не знам дали има 100 ролки, аз тук не бива да ставам, защото колегата не могат ма фанат, но между другото има един вариант, ще има 100 ролки. Галя Докузова, здравей на тебе, Даниел Христов, казвам здравей и на тебе. Сега обаче, колко ти уважаваме, дами господа, едно предаване да има начало, повярвайте ми, няма да има край. Много интересно, мога цяла вечер да приказвам. Искам да ви кажа, че всеки един водещ има нужда от малка кратка пауза, за да се случи обаче тази кратка пауза. Аз искам да ви кажа, че това предаване, разбира се, има и своите реклами. Разбира се, ние се издържаме от реклами, аз се издържам от реклами, затова мисля, че точно в този момент колегите от апаратната, които се намират в друга държава, ще имат шанс и привилегията да пуснат едни бързи реклами, с които да ви кажем защо аджоба ние правиме цялото това нещо. Така че, колеги, когато сте готови за реклами, дайте ми знак, за да спра да приказвам. Реклами. Истори. Бизнес срещи и контакти. Стилно, класно и модерно. Разбери своето бъдеще, задай въпрос и получи отговор напълно безплатно. МакТео. Истината е само една. Карти Таро, Кабала, Босаколеене, магия за любов. МакТео. Онлайн.
Ето така се празнува Светница. Ето така се празнува Светница. С хубава музика, уважаеми дами и господа. Ние сме напълно на живо. Вашите въпроси очакваме нашите телефони. А сега Кичка Бондурова, т.е. аз ще ви спя една песен. Слънцето се луна в ясъчния кей. Лоската ти виждам надалече. Клонки от маслина, вятрите с дулей. Тя песен ние знам, че става. Шептяха цяла вечност. Сега, колеги, искам всички, които сте пред този лайв, да пеем заедно. Пеем всички заедно. Ръцете високо! И тръгна сам и отвърна те морето. Ще ти не помня той моята любов. О, слънчев страх е сребеп и излизам. Любопитно ме е това мълдър. Ами, не от тия пит трябва да има, да. Гърнате морето, ще ти ме помня то за моята любов. Стига толкова реклама на Кичка Бондурова. Не е нужно, уважаеми дами и господа, да слушате Кичка Бондурова, за да бъдете страхотни. Нужно обаче да гледате този наш лайв. Сега. Защото много е важно, уважаеми приятели, всеки един от вас да има желание, да има емоция, да има... В момент да махна тези неща, които са при мен. Да има, разбира се, кефа да прави дарени неща. Когато един човек, разбира се, има кеф да прави дарени неща, той със сигурност живота му е по-хубав, по-лег, по-невероятен, по-страхотен. Малко по-късно ви обещавам, че ще включим Венцислав Мотавчийски напълно на живо, който ще ни каже каква е ситуацията, разбира се, с разпространението на всякакъв вид зарази и на всякакъв вид неща, които се случват в България. Искам да ви уверя, че хигиенизираме нашето пространство, от което излъчваме напълно на живо, напълно безплатно. За вас го хигиенизираме, разбира се, на всеки 10 минути, за да не си мислите, че вирусът се предава и по невъздушно капков път. Това е много важно нещо, което аз искам сега да ви съобщя и да ви обясня. И тук е момента, в който аз искам отново да ви напомня, че както Беро Калинов, роден на 18 февруари 1970 година направи, така всеки един от вас може в момента, разбира се, да се включи напълно наживо при нас. Да се включи напълно наживо, представете ли си? Наживо аз мога да ви включа, за да си говорим, да споделяме темите за коронавируса, да споделяме всяко едно нещо, което се случва в държавата. Затова лайфът ни продължава с много голямо желание. Казвам здравей на Петър Каракостов, казвам здравей на Таня Михалкович, на Петя Бончева, на Пао Дяков, здравей на Габриела Минчева, здравей на Петя Атанасова, здравей на Нина Янкова и Бош цяла вечер пишеш, престани да пишеш, вече само спамиш, здравей на Димо Димов, здравей на Атанас Танасов, на Мехмед Хасан, на Лао, Даниел Христов, един много добър колега наш, който работим по партията, много по-добър от други колеги, които в момента живеят в Димитровградска околия. Продължаваме да казваме здраве. Имаме зрител на телефона, уважаеми дами и господа, зрител на телефона, нашия ефирен телефон е отворен за всеки един от вас, който иска да се свържи, иска да се свържи с нас, разбира се. Ето. Няма да ти кажа номерът, който звъниш, няма да ти кажа номера, който звъниш, затова ти дигам веднага и казвам добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Как се казвате? Даниел се казвате. Даниел, откъде звъните? От Сливен. От Сливен? Да. Откъде? И какво има в Сливен в момента? Има карантина. Има карантина в Сливен. Вие спазвате ли тази карантина? Колеги, може ли да затворим вратата само на бекстейдж, защото вънка има много коли и това не беше към вас, Даниел, извинявайте. Да, искате ли да питате някакъв въпрос да ви гадая напълно безплатно? Първо искам да поздравя вас и целия екип. Благодаря. Много така настроение внесохте в този сив ден. Защо да е сив ден? Днеска е цветница, празнуват всички, които се казват с има на цветя, връбка, върбинка, топола, брашлянка и всякакви подобни. Не ви чух, бихте ли повторили пак? И смокиня, племенница. Вашата племенница смокиня. Добре, специално ще поздравим след малко вашата племенница смокиня. Някаква песен желаете ли да пуснем на смокиня? Нямам никакви предпочитания за музиката. Харесвам страшно много диджея. Страшно много харесва диджея. Добре, да тогава ще му кажем на диджея след малко да ви пусне една песен, която ще бъде специален поздрав за вашата племенница смокиня. Смокиня на колко години? На 4. Това е страхотно. Споделете този лайф и имате шанс да спечелите безплатна нощувка с безплатна там свинска кавърма, терешко варено, русенско и всичко от обедното меню на хотел History. На диджея да каже да пусне нещо от скритите, да си пускаме шазамите. Да си пускате нещо от скритите, да си пускаме шазамите. Сега ще го препърлим и диджея да го видим него. Какво прави? Благодаря, че се обади. А ти как се казваш? За трети път повтарям. Даниел съм. Даниела от Сливен. Благодаря, Даниела, че се обади. Това беше страхотно.
До чуване. Ето така, уважаеми дами и господа, се прави. Точно по този начин се прави. Хората се обаждат и се поздравяват. Ние сме като Фен ТВ, излъчваме на живо поздрави. Нека сега обаче да кажем на Лютвие, че винаги сме позитивни. Благодарим на Лютвие. Затворих ли. Даниела от Сливен затвори телефона, защото втора линия трябва да се включи напълно на живо. Така, Адриан Тенев, казвам здравей на тебе. Супер си, казва Гилтер Хасан, това вече го прочетахме отдавна. Така, скролваме. Никола Станков, поздрави, викни го това да го видя, казва Цветомир Тодев. Ще го видиш малко по-късно, разбира се, когато мине извънредното положение в България. Данка Данчева гледа Цецко наклона черта, Тодоров наклона черта, слага някакви нездравици там. Всички пият, малко стара, всички пият. Даже и аз ще пия вода, няма да ви кажа марката, защото Мартин от Леново не ми е платил да му кажа марката на водата. За сметка на това обаче сега имаме един поздрав, който дойде специално за Смокиния, 4-годишната племенница на нашия прекрасен, на нашата прекрасна приятелка Даниела от Сливен. Нека да чуем песента, която колегата, чуваме ли се от апаратната? Чуваме се, давай да видим какво ще поздравим нея. Колега в ефир се ми се струва. Давай, разкрати ги тия басове, малко стара. Покажи на тия хора как се пуска музика. Имаме още едно позволяване. Още хора звънят, уважаеми дами и господа, които искат да се поздравяват. Нека да чуем сега обаче кой е на нашата пряка телефонна линия. Добър вечер! Много сме добре, ага, ти как си? Добре съм, Картача-разбивача се обажда. Картача-разбивача, какво правите, приятели ме? Вие къде сте? В Испания, в Холандия, в Дания, в Армения? В Норвегия сме. В Норвегия. И какво правите в Норвегия? Добре сме, нещо лайпа не може да го таковам, бе. Какво не може да го таковаш? Слушай ме само единствено през телефонната слушалка, а не през това, което се чува в момента. Само там ме чуе. Чуваш ли ме? Чувам те. Братчето ми, кога ще започнем да правим купони, да ходим по сватби, по балове и да работим по дискотеките? Ами, чакаме да свърши карантината и почваме, бате. Ще ги разцепиме всичките, ще бъде много успешен сезон. Разбиваме ги. Великолепната четворка сме, нали знаете? Великолепната четворка, я кажи кои са тази великолепна четворка, да го чуят хората. Благодаря ти, смисъл, това от вашето остало означава голямо призвание за нас. Искате ли да ви пуснем ли някоя песничка? Ами някаква песничка, ако може там една от нашата. От вашите? Да. Добре, ще има една песничка от вас, брат. Благодаря, че звъннахте от далечна Норвегия. Поздрави на Картача, на разбивача, на баща ти, на всички да сте живи и здрави и ще се видим съвсем скоро. Поздрави на всички, на краси поздрави. Пращаме му, той ще ги чуе малко по-късно онлайн, ще ги чуе. Благодаря, че се обадихте. Айде, чао. Чао. Така, докато колегата нагласи музиката, искам да кажа, звънете на нашия ефирен телефон, виждате номера изписан на екрана, напълно безплатно е вашето обаждане, което се случва в момента в ефир. Чувствам се като Анни Савич, която всеки един момент ще каже, колкото маската предпазва от коронавируса, толкова и прашките предпазват дупето, уважаеми дами и господа. През 2030 година бяха запитани 14 студенти, къде са завършили своето основно образование. Единият каза, че е завършил по БНТ-2, а другият по БНТ-4. Продължаваме с извънредните новини. Преди малко като кихнеш се казваше на здраве, а сега се казва махай се от тука. Още позвъняване в ефир, това ми харесва, че вие звънете напълно на живо да слушаме вашите въпроси, хотел хистори. Чакай, стига си звъня, бе, тихо така. Този дед завършва на 4 тройки да изчака. Така че продължаваме да чуваме кой се обажда сега на нашата пряка телефонна линия. Добър вечер! Здравейте! Здравейте се казва, като ви кажат здравейте. Здравейте. Така е. Слушам, къв ти е проблема? Затвориха ми, като го питах какъв е проблема и той се показа какъв му е проблема на човека. Смисъл, не иска да си говори с хората. Така, нека да кажем на Цветомир Тодев, това вече го казахме, Мария Тодорова, Рафи Рафаилов, Русица Хинкова и Божо Халил, Живко Гинев ни гледа отдалеч на Англия, Живко стои си под карантината, Мимун Халил, Христо Николов ни гледа, поздрави имаме и специално за от фото Мексико, за Топ Тодоров, айде пак смях, така, сега нека да обаче да пуснем тази песен, която си пожелаха Картача и разбивача и да поздравиме Смокиня, племеницата на Даниела и се връщаме отново на живо, уважаеми дами и господа, където ще се дезинфекцираме. Нон-стоп ще се дезинфекцираме с всичко, което държавата казва, защото вече ми са писна от тази карантина, колеги. Зала 2. Дочакам. Аня.
fire. Oh, gele biz de buraya. Hasretinden yana. Дай ми знати. Ето ни отново, уважаеми дами и господа, напълно на живо. Да чуеме кой още ни се обажда, да се поздрави, кой още се обажда да направи нещо. Включваме се сега. Добър вечер, казвам на вас, здравейте! Добър вечер, искам да поздравя Цецко Тодоров. С какво искаш да поздравиш Цецко Тодоров? Тони Стораро и Бокли ме наказа. А, интересна песен искаш. Добре, а ти как се казваш? Как? Атеш Хабил, добре, поздравяваме Цецко, разбира се, от Атеш Хабил с песента на Тони Стораро. Малко по-късно ще ти я пуснем. Я кажи, как ти се отразява на тебе карантината? Ти ходиш на училище? Уж ходиш на училище. Ама трябва да се завърши това образование в един момент. И аз така. Добре, Атешка, благодаря ти, малко по-късно ще пуснем тази песничка. Има обаче още хора, които звънят. Благодаря за тези от вас, които сега се обаждат. Тук е момента, може ли малко само по-силно музичката да ми дойде пауъра, колеги, благодаря. Така, тук е момента да кажем специално за Петю Николов, топ играч от Емил Николов. Казваме Наталя Тодорова, здравей. Казваме на Лютвие Мустафова Великова. Това е една прекрасна наша колежка, която работи в едно друго заведение, което не мога да кажа сега, защото не съм ми платили да му кажа името. Поздрави от Иван Киров за колегата от това. Не мога да го кажа Иванка, защото смисъл това нещо е реклама, както и вие във вашия лайф не казвате моето име, така аз в моя няма да кажа ваше. Това няма никакво значение. Продължаваме, разбира се, за Милена Митева, за Радослав Стоев, за Мимо Нелси, за Красен Тодоров и още едно позвъняване на наш ефирен телефон, уважаеми дами и господа. След малко ще го спреме, да видим обаче кой сега ни се обажда. Каква хубава мелодия има това. Да видим кой ни се обажда. Добър вечер, казвам на вас, здравейте. Докато обаче вие само си замислите поздрава, да кажа на Ицко Микс, че това трябваше да се направи в събота, да го гледат повече хора. Ице, правим го точно тогава, когато го гледат най-много хора. Слушам ви, здравейте. За фирма Лек Живот, да не би да се кажете да се обаждате от Англия? Не, се казвам от Англия. От къде се обаждате вие? От Хасково. От Хасково, да не би да имате сестра и да живеете в центъра на града? Не. Мале, каква врачка съм, аз не мога да позная кой има сестра и кой има брат. Как се казвате ви? Ибрям Хабил. Ибрям Хабил, ама вие тук нещо от един същ номер звъните, само ще ви блокираме номера. Да, искам да дам поздрав. Кажете поздрав, слушаме ви, надявам се чува. Да бе, ти кажи песента, айди вече телефонът импулсен, 20 лева отидаха докато кажеш песента. Петя Друма съм. Какво? На Петя Друма съм. На Петя Друма съм. Трудна съм, да. Трудна си на Петя, добре, ще ти я пуснем тази песен. Ибрямка, няма проблем, благодаря, че се обади. Благодаря ти, ще поздравим и който трябва. Така, сега, затварям това само да ви кажа, уважаеми дами и господа, че всъщност предаването се превърна в шоу за поздрави, което не знам, че така случи, това трябваше да бъде късното шоу. Да кажем на Цецко Тодоров, Цецко, стига си писал, последно ти виждам известията. Така, след 10 минути паркирам, нищо не си паркирал, няма да дойдеш никъде. Славян Костров, здравей, на тебе казваме. Георги Пеев иска да пуснем Шушана. Жоро, ако пуснем Шушана, доктор ветеринарката ще дойде и ще каже без Шушана, няма да ти казвам коя е доктор ветеринарка. Станимир Мачев, Петю Николов, Таня Тодорова, Айше Чауш, давайте Хотел Хистори номер 1. Сте. Да, точно така. Точно така, разбира се, точно така. Хотел Хистори, разбира се, са номер 1. Колега, отивам на моите прекрасни манекенки, до тези страхотни момичета, които тази вечер са тук, за да си поговоря с някой, който ни се обажда напълно на живо. Още някой, който звъни. Пукнахте нашия ефирен телефон. Не забравяйте, че този телефон, на който в момента се обаждате, е и телефона за резервации на ресторанта на Хотел Хистори, който съвсем скоро ще отвори врати, за да можете вие да се наслаждавате на прекрасните ястия, които правим. Казваме добър вечер на някой, здравейте. Добър вечер, здравейте. Мехмед.
Няма никакъв проблем, и 6 мисъл, може да влезете и ги позовете напълно на живо в ефира сега. Ако ви е малко трудничко, не се притеснявайте. Може? Може, разбира се, всичко може, душата, каквото искаш, може да направиш. Нашият ефрен, телефон е отворен за всеки. Откъде знаете, че сте черни? Ще ти свърши ваучера, душата? Ще ти свърши ваучера? Ще ти свърши ваучера? Какво правим тогава? Замлъкна. Благодаря. Затвориха ми телефона. На мен винаги ми затварят телефоните. И когато се обадя някаква булка и кажа, че има някакъв проблем, затварят телефоните. Сега, още малко поздрави специално да отправим. Благодаря на всеки от вас, който гледа този лайв. Искам да кажа нещо напълно сериозно. Така, маничко, малко музичка искам да почувствам. Искам музичка да почувствам. Искам музика. Това следно ще правим колелото на късмета. А къде е колелото на късмета? Искам да... Къде снимаме колелото на късмета? При колегата ли е колелото на късмета? Я го завърти да видим има ли колело на късмета, което е при тебе. Кой сектор ще се падне обаче сега? Добре, сега ще ви покажа, уважаеми дами и господа, докато правим поздрав за легендата на хасковския футбол, най-младият реализатор в професионалната футболна история. Имаме нещо на Бон Джеферович, Севала Рив гледа, Тодор Краваев гледа, хиляди хора ни гледа, 970 човека в момента ни гледат на живо. Аз обаче искам да ви кажа една тайна, една истинска тайна, ще ви разкажа един бърз, кратък къцивиц. Истински къцевица, уважаеми дами и господа. Знаете ли какво е да има къцевицове? Не забравяйте, отдолу са посочени телефоните, които излъчваме на живо, телефоните, на които може да свържете с нас. Той е един телефон, другите са импулс, няма да ви кажа. Сега един много хубав бърз къцевиц. Много хубав бърз къцевиц, уважаеми дами и господа. В един хладилник, истински хладилник, стояли две картофчета. Хубави картофчета, необелени картофчета. И едното картофче казвало на другото картофче: я брат, колко е студено в този хладилник. Картофчето се обърнало, погледнало му и казало: баси майката, говориш картоф. Продължаваме, разбира се, с готвената музика, с готвената настроение. Пренасяме се към колегата, който се намира в Северна Корея, където никога няма заразени от коронавирус, защото там е гифу, развиваш и радостта, който ще пуска малко музика, а вече е той в ефир. Добре, давай. صاحبي كلمني وقال لي نزلني رايح النسهر رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب طلبت عصير ما انا مش بشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني يا جماعة بيرن هناك ما تجيبهوني يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني يا جماعة أنا شكلي خريت تفوقوني ولاعة حد يجيب الولاعة ولاعة ما حد يجيب الولاعة يا جماعة حد يودي السماعة مش عارف مش عارف ابو السيف الساعة Страхотно! Има прекрасна музика, има прекрасно настроение. Виждам, че на този телефон прожават известията. Иначе е много яко, казва нашия колега Ицко Микс. Много яко да е, много ясно да е яко, брат. Така, сега, напомням ви, че може да се обадите в ефир да спечелите прекрасни награди. Напомням ви, разбира се, че всяко едно нещо, което ние излъчваме напълно безплатно за вас, уважаеми дами и господа. Лекичко вече започна да приличам на някоя друга известна личност, но това няма никакво значение, щом тук са хиляди хора. Още веднъж, разбира се, да поздравим нашият прекрасен именник Цецко Тодоров, който днес на Велика Цветница празнува своят имен ден.
е нехубаво да се казваш като името на цвете. Разбира се, обаче, ако се казваш Ягода, няма да е проблем, защото в училище ще те базикат, че се казваш Ягода. Така, още от вашите музикални желания, поздрави, поздрав за Тони Сторано, който не дойде в Хасково. Да поздравим и Константин, който също не дойде в Хасково заради коронавируса. Между другото, не ти ли приличам на Игоря Дамян, дето водят тотото, брат, да ема майка му. Игоря Дамян водят тотото и сега следваща топка. Така, това няма значение. Така, уважаеми дами и господа, време да кажа и вашите онлайн поздрави. Мария Тодорова, топ управител и шеф, браво за организацията, Теодор Тодоров и Краси Белев, топ сте, казвам мимо. На здраве казваме, разбира се, и на Сейхан Али, на Мерием. Много ти е трудно името, фамилията ти е Софияни. На здраве на Антон Узунов, здравейте, казваме на Георги Милев, на Ибош Хабил, топът не спира да пише. Така, Ерота си Мерко, специални поздрави за тебе. Радо Кънев от Димитроград ни слушава и гледа, не знам какво прави, няма значение. Диано Ванезов, Тодор Кръстев, Христо Атанасов, Севалариф. Очаквам вашите обаждания, уважаеми дами и господа. Телефона за връзка в ефир е 0886111. Изчезна ми от тук, мисля, че беше 8888. Всеки от вас, който сега, наистина правиме го така. Правиме го така. Който от вас сподели този лайф, наистина, който от вас сподели този лайф, в момента сподели този лайф, ама си го шерни да е мама му стара в този лайф, има уникалната шанс, уникалната привилегия. Поздрави нашата приятелка Цецко Тодоров и Роза Козалиева, обичаме те. Това не е поздравително шоу, бе, хора, това е моето шоу, бе, не го превръщате в поздрави, бе, мама му стара, не го превръщайте в поздрави, това шоу ви казах, това тук са не е предаване, в което вие трябва да се поздравявате. Аз ще говоря. Така. Здравейте на нашите френа. Имаме обаждане, уважаеми дами и господа. Нека да видим кой ни се обажда. Така, нека да чуем кой се обажда сега. Здравейте, вие се свързахте с секс телефон. За палава блондинка натиснете 1, за еротичен масаж натиснете 2, за изпразване 3. Чувам себе си. Страхотно. Ей, желаеш ли да кажеш нещо? Да. Нищо няма да кажеш, нали? Ще кажа всичко, чакай да ме вдигнат. Той ти е вдигнато вече. Отдавна ти е вдигнато. Отдавна ли ми е вдигнато? Много отдавна ти е вдигнато. Трябва да слушаш звука през телефона, а не през лайфа. О, значи ми забавя лайфа. Ми логично ти забавя. Добър вечер. Не съм сигурен за нас. Да, слушам. Габровска свиленградчанка. Да не би да съм те женил на 1 юни, юли. На 1 септември. Няма значение, месеца, важна е датата. Какво правите, бе, душицо? Еми, чувате ме напълно живо. Ама ти не си чувала, само между другото, докато си говорим с теб, да кажем здравей на Надежда Виденова. Ти не си чувала, ама как ще чуеш при положение, че не може да се видиме? Трябва да се видиме. Ами, след карантинно ще се обадиш на личния ми телефон и ще се види. Може да стане червено тук това, примерно? Не може, добре. Иначе ще... Може, разбира се, да направим поздравче. Слушам те. Перспектива, добре, ще наготвим песента Перспектива, няма никакъв проблем. Готвяме песента Перспектива и ще я пуснем след малко. Имаш я, обещавам ти. Много срадвам, че се обади в нашия ефир, желая ти хубава вечер. Поздрави от... Чао! Знам. Затварям ти, защото много... Така, така продължаваме с следващия ти слушател, който сега иска да не се обади. Така, Гергана Петкова казва, страхотен си, Димитър Видимов, специален поздрав за тебе, супер си, казва Павел Дяков. Обаждане! Обаждане! Уважаеми дами и господа, знаете ли каква е тайната? Телефонът е импулсен и много пари струва, но това на вас не ви пречи. Така, да чуем кой сега ни се обажда. Добър вечер! Вечер е вече, ако живеете в друга ден, като говоря, аз ще мълчиш! Добър вечер! В тунел съм, така.
Продължаваме, уважаеми дами и господа, с готината музика. Нашата прекрасна булка си пожела перспектива. Не знам защо го превърнахме в предаване за поздрави, това няма никакво значение. Така, Беро Калинов, поздрав за кращчето, Николай Галончев ни гледа, Петя Стоянова, Танасова и Ширин, обичаме ви. Пламен Борисов казва здравейте. Гергана Петкова казва страхотен си. Гери, знам го, затова съм най-добрият водещ в България. Затова съм най-добрият човек, който, разбира се, вие може да поканите на вашата сватба. Ако искате вашата сватба да бъде, не съм в ефир, нали смисъл, колегата пускаме или аз съм в ефир, не знам кой е в ефир. Никакво значение няма кой е в ефир. Важното е да имате красота в душата, разум в сърцето, малко музичка и колелото на късмета. Чорба, твой скин ти тикет е, възкресал слоба. Европа нас чека, фрижидер по апотека, има леба и кетчапа, може мирно да се спава. На тебе у тенис, у гачама пау, из пазара оригинал Левис, слобода е бау. Така, сега, обаче има един много интересен въпрос, уважаеми дами и господа, и много интересен въпрос имам към вас. Този въпрос е, кой е цвета, който сега ще посоча на колелото на късмета? Видях, че ни гледат Джеймито, да кажа специални поздрави за най-добрия магазин в Хаско, магазина на Джеймито, която в момента ни гледа напълно на живо. Също така, колеги от апаратната, хубава музика пускаме, така това е страхотно. Нямаме публика, обаче много гадно, когато човек няма публика, много гадно, когато човек се чувства игнориран. Обаче искам да я питам всъщност кой е оният цвят, който момент, каза за цвета. Искам да напишете в коментарите, уважаеми дами и господа, в коментарите, кой е цветът, който е ето този. Колега, така, този цвят. Питаме стойката на Ицко, кой е този цвят. Искам да познаете кой е този цвят, хубаво го вижте. Може би не се вижда хубаво този цвят, но важното обаче, че аз го виждам и знам, че сега тук трябва да направим лек ремонт. Колегам, те половината неща ги няма, как ще го направим този ремонт, не знам. Така, важното е, че имаме и микрофон. Напомням ви още веднъж, че вие може да се обаждате на нашия ефирен телефон, който е 0886111333 без допълнителни импулси и да се свързвате напълно на живо, разбира се, с нас тази вечер, където вие ще имате шанса, привилегията и удоволствието. Тук се лъзга много, чувствам се като Албена Дънко и Максим Ставицки, но те, разбира се, вече не играят, затова няма никакво значение. Така че очаквам вашите въпроси на нашия ефирен телефон. Така, да кажем последните поздрави. Не си мисля, че този лайв ще продължи до късно, до много късно, защото с новини ще се включваме, разбира се, и от щаба. Така, тук някакви хора ми пращат някакви съобщения, не ме интересува, така че очаквам вашите повиквания, вашите позвънявания на нашия ефирен телефон. Още веднъж казвам кой е този ефирен телефон. Неговият номер, колеги, беше 0886111888 за поздрави в ефир. Един телефон от тук изчезна. А, ето го къде е телефона. Този телефон е тук. Между другото искам да ви кажа една интересна идея, която имаме да направим. Здравей на Ани Пабучан, здравей на Мариана Илчева, на Даниела Димитрова, на Красимир Чакъров, на Силвия Христова, на Ерджан Юсов, на Петя Танасова, на Силвия Христова, благодаря ти, аз те обичам, на Пламен Борисов, на Христо Танасов, на Каймет Хасанова, на Телче Кадир, на Кадир Исмаил, на Николай Галончев, който на любимата му маса. Поздрави на Краси, ей, голяма песен пусна. Краси, колега от апаратната, Краси има специални поздрави. Светомир Торев каза само ЦСКА, ние му казваме само Литекс и не забравяйте, че ако си поръчвате овче мляко, трябва да през една определена фирма. Няма да ви кажа името. Яна Караиванова, Любомира Флорес, Милиан и Бош, поздрав за Мимо, най-добрия фотограф. Тези поздрави се плащат. Така, спирам с вашите поздрави. Юху, каза Милена Митева. Спирам с вашите поздрави, за да ви кажа,
че ние имаме една страхотна идея и това е идея, която искаме да направим пиано бар под звездите. Какво ще представлява пиано бара под звездите? Това ще е едно събитие, което ще се случи тук на територията на хотела History, развива се, и ще се случи лятото. Пиано бар под звездите с музика, с настроение, с готини неща. Следете Facebook страницата, разбира се, на Hotel History, за да разберете всичко това, което се случва. Не съм се дезинфицирал 6 минути мотавчийски, извинявай брат, ама смисъл трябва да се случват тия неща. Така, сега след малко ще посвиря на цигулка, искам да ви кажа още веднъж да ви напомня, споделяйте този лайв. Споделяйте този лайв, защото един от вас, който сподели този лайв, един единствен човек, който сподели този лайв, ще има уникалната привилегия, уникалния шанс, уникалното шоу, разбира се, да получи един ваучер, с който ваучер, разбира се, може да дойде в Hotel History, да вечеря и да спи без значение от коя точка на държавата е. Ох. Да чуем кой ни се обажда. Добър вечер! Добър вечер! Да, Гилче! Ай, здравейте! Обаждам се от Германия. От Германия, с български номер. Да. Много ми хареса предаването ви и ви сте супер и поздравя най-хубото момче, Аскову Сетко Тодоров. Поздравявате го наживо! Добре, пишем ти името, да. Имаш някаква песен, с която искаш да ги поздравиш? Ами за най-хубавата шефка, там е песента на Лица. Най-добрата фирма. Помниш ли тази песен? Най-добрата фирма. Ще ти я пуснем тази песен. Добре, благодаря, че се обади. Беше в ефира на нашето предаване на живо. Назвира се. Чао. Да не ти свърши ваучера на теб. Така. Пиано бар под звездите обещахме. Сега обаче, разбира се, това предаване достига до вас със съдействие на едни спонсори, без които това не може да се случи. Именно нашите рекламодатели, които сега ще видите, уважаеми дами и господа. Защото когато има предаване, със сигурност има и хубава емоция. Звънете на ефирния ни телефон, споделяйте този лайв. Искам да споделите този лайв, защото колкото повече го споделяте, толкова по-голям е шанса да спечелите награда. Реклами. Истории. Бизнес срещи и контакти. Стилно, класно и модерно. Разбери своето бъдеще, задай въпрос и получи отговор напълно безплатно. МакТео. Истината е само една. Карти Таро, Кабала, Босоколеене, Магия за любов. МакТео. Онлайн. Now you're floating, so you got to dance with me. Don't need no hateration, holleration in this dance with me. Let's get it crunk up. Leave your situations at the door. So when you step inside, jump on the floor.
rock up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Колеги, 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 страхотни, невероятни колеги, с които тази вечер излъчваме напълно на живо от упразнения заради Венцислав Мутавчински и заради превантивния там, как се казваше, щаб за какво беше. Дали ще има автор парти, питат хората. Не знам дали ще има автор парти. Това, което мога да ви кажа, колеги от външната зала, моля ви, затворете вратата, защото се чува музиката. Чести колежки, ако обичаш, да, няма никакъв проблем. Мини тук да хигиенизираме, защото мина времето, в което трябва да се хигиенизира. Още веднъж ви напомням, че време е горе-долу почти вече за последни поздрави в нашето предаване, така че ако желаете да направите поздрав, Матей Матев, Матейка, здравей, брат! Чакай, че викам, като викам много, не става хубаво, казаха колегите. Казваме здравей на Матей Матев, здравей на Айгюн Рамадан, на Ивош с тези твоите песни, ще се оправя малко по-късно, разбира се. Кадир Амин, катката ни гледа, гледат ни, разбира се. Оп, какво е написал някой от нашите големи фенове? Как пък един не съсети да поздрави водещия Теодоре, само да вмъкна, че Краси е много по-добър зад бара и зад компютрите, отколкото в ритането на топка на футбол. Страхотни сте, браво! Айдан Якуб го казва това нещо, нямам представа кой е, може би се сеща така. Наградата предсказания от Мак Тео ли е? Не, голямата награда, която се случва от Хотел Хистори, казвам на Тони Бялкова. Тони, честит имен ден и рожден ден, там каквото имаше в Фейсбука ми изпилка преди 2-3 седмици, няма значение кога, обаче вижда, че ми изпилка. Голямата награда. Голямата награда е ваучер за вечеря плюс страхотна нощувка в хотел History. Знам къде сте, така че не се притеснявайте. Цялата тази туалетна хартия ще бъде дадена на един от вас. Още веднъж ви казвам, вече така почти вървим към прогресивния финал на нашето предаване. Още веднъж ви казвам телефона, на който може да свържете с нас, 0886-111-888. Той е без никакви допълнителни импулси. Аз сега обаче ще отида до моите приятелки, до Десислава и, разбира се, до как се казваше, колеги, до... Минка, да, Минка, не, не е Минка. Минка има магазин. Минка има магазин, а ние нямаме магазин. 0886-111-888 е пряката ни телефонна линия, на която може да се обаждате, разбира се, и да си поръчате една от тези две девойки да дойде при вас. Те са дошли чак от Димитровград, уважаеми дами и господа. Директно от Димитровград са дошли тези девойки. Хиляди поздрави чувам сега. Мариела Златанова, здравей, казвам здравей, разбира се, на Христо Иванов и на всичко нещо за вас, който в момента гледа този прекрасен лайв, който се излъчва напълно на живо, напълно безплатно за вас. Очаквам някой да ми се обади, някой да звъне на ефирен телефон, който е 0886-111-888. Обаждайте се, за да се поздравявате. Обаждайте се, за да казвате колко ви харесва карантината. Обаждайте се и малко по-късно, разбира се, с съдействието на фирма Монопол. С съдействието на фирма Монопол ние ще чуем морето. Ама ще чуем морето по един друг начин, който ви не мога да си представите. Ще чуем морето и ще отворим, може би, Шерин, специално за теб, ще отворим тази бутилка Моет. Сега в момента очаквам хората, които гледат този лайв, да си представят как аз отварям тази бутилка Моет. Да, ще отворя и това ще се случи малко по-късно. Затова нека да чуем някой, ако ни се обажда в момента. Не ни се обажда никой, но в момента, уважаеми дами и господа, виждам, че Димитринка Димова ни гледа, Катерина. Много ти е сложна фамилията, Катеринка, в смисъл страшна ти е фамилията. Много сложно да гледат. Аз съм обаче до моите две приятелки, които сега искам да попитам няколко въпроса. Тимовиче, как си караш карантината? Не ми отговаря. Не знам защо не ми отговаря. Може защото се притеснява и тя от цялото това нещо. Пал Дяков казва, тия двете да не са от Пазарджик. Не, не са от Пазарджик. Чисти димитровградчанки са, брат. Пазарджики, не са пазарджики. Не са пазарджики от Димитровград, само той Димитровград е известен с своите пазари и със своето шоу, което се случва. Ако имате въпроси, свързани с вашето бъдеще, ако имате въпроси, които са свързани с всичко това, което трябва да се случи, разбира се, напълно живо за вас, задавайте ги като коментар отдолу или просто се обаждате на нашия ефирен телефон. Напомням още веднъж, че всеки един от вас, който сподели този лайф, шер, бутонът, шер натискаш и споделяш този един лайф, имаш уникалния шанс, уникалната привилегия, уникалното удоволствие да получиш, ама наистина да получиш вечеря за двама плюс нощувка в хотелски комплекс History, както казва Джото, History, той така си приказва. Разбира се, Джото Рим, наш приятел, който се намира всеки ден на кооперативния пазар и купува зеленчуци, за да ги разнася на неговите комшии. Мариан Петев от Австрия казва, че сме страхотни. Очаквам вашите обаждания, телефонът е изписан долу на екрана. Всичко това е напълно живо и го правим за вас безплатно. Още малко време ще бъдем заедно, не защото ние не искаме да бъдем заедно, а само поради причината, че всичко това, което ние правим, е напълно
напълно на живо, не ти другия. Не ти другия, с тази колонка до мен, така някой да ме донесе, дали някой ще ме донесе, дали някой няма да донесе, не знам. Очаквам колегата да се включи от Дубай, от Рим, от Италия, няма значение откъде. Важното е да се включи с тази колонка, защото, уважаеми дами и господа, предаването ни е напълно на живо. Една хубава колонка може да бъде ваша, ако познаете цената, на която тя се продава. Познайте цената в коментарите, тази колонка може да бъде напълно твоя, напълно на живо и да си слушаш всеки ден. На нея може да слушаш песните на Косара Марчинкова, на Стефка Берова, на Мустафа Чаушев. Дори може да слушаш колегите водещи «Извърви ме любов, чиста и свята, извърви ме любов» или както казват другите колеги, но за тях няма в момента да говорим. Виждам, че някой се опитва да свържи нашия ефирен телефон, моля, звънете още веднъж. Казваме здравей на Мелиха, Мимюна Риф, на Мерджан Метин, казваме здравей на Константин Бойчев, на всички онези от вас, ако споделите този лайф, сега е момента, баш сега, брат, е момента, дешевиш това бутонче да споделиш този лайф и да получиш нашата голяма награда. Сега обаче искам да ви кажа едно съобщение, което идва директно от прес-центъра на МВР, здравей на Иляна Панайотова. Съобщение от прес-центъра на МВР. Абитуриентските балове ще бъдат изместени малко по-късно. Защо това съобщение се казва точно в този момент? Това не са не Бойко Борисов, Бойко Борисов ще го направя само след минути. Обаче тук искаме да чуваме някакви песни, колегите искат някакви песни, няма значение обаче кой иска да чуят. Аз искам да чуя една моя много, много любима песен. Не знам дали колегите от апаратната могат случайно да включат Лили Иванова с някаква песен. Така, аз много обичам Лили Иванова. Тя ми е любимка на мене. Колега, дай да видим колегата от апаратната дали може в момента да слуша Лили Иванова. Дали може да пусне Лили Иванова. Убеден съм, че може да пусне Лили Иванова, защото това е една песен, която всички ние обичаме. Всички ние харесваме, всички ние обичаме. Защото тази песен на Лили Иванова е страхотна. Това е най-големият хит, който мога да съществува някъде. Колко съдби, колко мечти, живота среща или дели. Вчера напред, утре назад, в необяснимо, но днес кръвоград. Спомени тук, спомени там, един събиран, друг разпилян. Виждам за миг свят неоткрит, с една последна клечка кибрид. Дива луна или надежда една, изгрява бавно и тя е сякаш знак, знак! Пътник нощта укрива лодка и бряг и тръгва някога танк към любовта. Вчера напред, утре назад, в необясним до днес кръговрат. Днес да бъде в мен, защо пейш ли пейш? Къде пътувам, моя любов? Срещам те тук, срещам те там, но днес къде си? Така, една малко значение е дали Лили Иванова може да пей. Важното обаче, че аз мога да имитирам Лили Иванова 250 пъти по-добре от самата нея. Един ден Лили Иванова ми вика, пич, вика, ти ме имитираш, вика по-добре от самата мен. Но всъщност си ви кажа какъв разговор проведох с Драго. Драго Драганов, Драго от чая. А обаче, колегите преди да подготвят декора не са направили правилно. Маските по принцип се слагат ей тук. Премиера каза, маските трябва да са тук. Така са по-красиви, нали уважаеми дами и господа? Не мърдай, не излизай, Мутавчински каза, не излизаш. Ух, задъхах се. Не съм болен, повярвайте ми така. Хиляди въпроси виждаме тук, супер си Тео, 58 лева, 150 лева, а това вие познавате колко струва колонката. Няма значение колко струва колонката. Важното е, че ние сме наживо в последните минути, в които може да направите поздрав. Сега, имам нужда от перно. Или от моята ширинка, да отворим ли моята? Ако вие, уважаеми дами и господа, кажете сега в коментарите отвори моята, въпреки всичко, аз ще отворя този моят и ще изпръскам целият ресторант с него. Точно така, както пръска, разбира се, няма да кажа какво. Така че, ако искате да отворим този моят, напишете в коментарите долу отвори моята и ние ще отворим този моят.
казаха и преди каквото искаш, имаш лайв трибуна, имаш всичко така. Сега, малко въпроси виждам тук, малко въпроси, не знам колко трябва да бъде, 78 лева, 79 лева, обадете се на нашите ефирен телефони, познайте, Тео, ти си страхотен, не знам колко струва, но на мен ми е 78 лева, Росен Стефанов, на здраве на тебе, Иляна Панайотова, Мерджан Метин и всички останали, които гледат този лайв. Последни минути, в които мога да си прочете песен, това го казвам от един час, сигурно колегите вече искат да ме гръмнат, но това няма никакво значение. Лили Иванова беше тук, кой ще бъде обаче сега и дали ще спечелиме с колелото на късмета, се пренасяме към колегата Краси. Пренасяме се към колегата Краси. Някоя песен да пуснем, така всички наши фенове в момента. Колегата може би точно в този момент намира песента. Не бъди като оня... Ау, френско. À l'aéroport, réception d'une rue qui voulait changer de décor. Au départ, il fait la tête de mort, mais il est tout excité dès qu'il a affaire à son corps. Il sait. Какво хубаво вълнение, какви хубави хора, уважаеми дами и господа! Гледате този прекрасен лайв, който тази вечер се излъчва с вас благодарение единствено на Wi-Fi-ът, който приятелите от Шена, фирмата на Шена, Еском, осъществяват, разбира се, за вас, уважаеми дами и господа. Ние сме пряка конкуренция на всички от тези, които се пробват да правят лайфове от гаражи, тавани, по подови отопления, междублокови пространства, междуетажни пространства, мазета и всякакви други там оранжери и друг вид земеделски добитък. И що сме тяхна конкуренция? Защото, разбира се, ние умееме да правим нещата качествено. Вечерното не-шоу на Тео се излъчва напълно на живо, напълно безплатно, напълно за вас. Уважаеми дами и господа, наистина последни, може би, 3-4 минути, в който някой от вас, ако иска да се обади на нашия ефирен телефон 0886-1111111, запечнах 0886-1111888, може да го направи. Ако вие споделите това видео, вие споделете това видео в момента във вашите коментари, на вашите страници, по вашия начин, по който е Facebook, имате шанса да спечелите една наистина нощувка в Hotel History. Повярвайте ми, стаите на Hotel History са много добри. Давай, Тео, Николай Георгиев, Беро Калинов, колега Беро Калинов ти праща специални поздрави и ти казва на здраве. Обаче аз така мисля, че вече 14-та минута никой не е дезинфекцирал тук. 14-та минута никой не е влезнал да дезинфекцира, да избърши манекенките, да направи който и да е било. Затова ще помоля, ако някой от апаратната в другия хотел, който се намира малко по-надолу, там където порциите са и такива големи, пък всъщност плащаш някакви цени безбожни за някакви неща, които не можеш да ядеш, да влезе и да разбере, а ти си топ. Материала е жесток, топ. Правиш ме така. Има и такива музикални желания, разбира се, ще ги пуснем малко по-късно. Това не е един лайф, който трябва да заслужава вашето гледане, трябва да заслужава вашето шерване, уважаеми дами и господа. Да поздравим, разбира се, нашите приятели от фирма Монопол, които осигуриха моета, който след малко лично аз ще си взема вкъщи като хонорар за това, което правя в момента. Така че да благодарим на фирма Монопол, на двамата братя.
нашите тези двамата братя, за това, че ми подариха една бутилка Moët, разбира се, която аз сега ще скрия, защото разбира се, аз вземам парите, както си му е реда, както разбира се, като да вода вашата слаба, също ви вземам парите. Разбира се, да поздравим и нашите петри от хранителни магазини Фамилия, които ми подариха едно конче, конче, което ще си занеса вкъщи, надявам се, няма да обяздя. Не, че не обичам коне, просто не си падам по животни. Това няма никакво значение и разбира се, да благодарим на всички от вас, които в тази вечер правиха и с нас тук. Казвам още веднъж последни няколко минути да се обадите на ефирите на телефона, ако има желаящи. Ако няма желаящи, да са имали желаящи, не ме интересува да има удали, няма удали, какво трябва да се случило. Така, тук е момента, в който искам да ви кажа, че сватбите за 2020 година ще се случат по същия начин, по който се случвали сватбите през 2019. Разбира се, ако изберете нашия екип, ще имате сватби. Ако изберете екипи от малки провинциални градове, които са част от област Хасково, е тогава вече не мога по никакъв начин да гарантирам дали ще имате сватба, дали ще имате бал или дали въобще ще имате нещо, което може да ви се случи. Когато човек изявява своята любов и изявява по точно този начин, там някъде се движи тя, там някъде се движи той и той срещна тя и тя срещна той. А ако вие сте разбрали какво е това, кажете ми, мама му стара, да го разбера и аз, че вече години наред не мога да го разбера. Златко, ей той е хит, дето почва. Да благодарим, разбира се, на нашите колеги, които дадаха съвети, какво трябва да правим, разбира се, за да бъде лайфа още по-успешен, какво не трябва да правим, за да бъде лайфа по-успешен и да кажем на нашите приятели, идвай да кажем на нашите приятели, разбира се, че... Какво ой? Тук се случват някакви драми, уважаеми дами и господа. Не знам какво се случва, не ме интересува да кажем на нашите приятели, че всъщност кабелът си за никакъв не става. Просто виждам, че не гледаш. Дезинфекция, дай малко тук дезинфекция, така подмишниците, ако може малко така, има нещо. Така и от другия край, да. Кола маска правите ли вие? Еве, да, еве, твърда се, ние да тънка, да да крим. Магазин Марая, каквото искаш, ти подари. Поздрави за фирма Контраст, казваме, за фирма Контраст. И сега предавам на колегата да сложим една финална песен, да заредим една финална песен, с която да ви поздравиме. Докато обаче искам да кажа, уважаеми дами и господа, всички тези лайфове, които ние правиме, са напълно и само и единствено за вас, защото в тази карантина, в периода, в която човек трябва да бъде и комплекс хистори, разбира се, когато Десислава Денчева, казвам здравей на Десислава Денчева, деси ваучерът, който спечели от Lucy Fashion, със сигурност важи още, не се притеснявай, той ще бъде при теб. Яна Валерий Мочукови, хиляди хора ни гледат вече, не знам колко, какво се случва, чувствам се като водещ в предаването на DSTV, което и да е предаване. Били изчистила и колелото на късмета, само защото малко ще го въртя, трябва да се изчисти колелото на късмета. Антония Господинова и Вош Хабил, на здраве и на вас. Докато моята колежка чисти колелото на късмета, аз искам да ви кажа, че това предаване достига до вас, разбира се, със съдействието на хотел и ресторант History, може би едно от най-добрите места в Хасково за всяка вид купон, всяка вид парти. Достига до вас съдейство на най-добрата слабена агенция в града Event. Аз не съм в кадър, кога го показвам, като не съм в кадър. Благодарение, разбира се, на Event New Life Agency, най-добрата фирма, която организира сватби, балове, фирмени и частни партита. Не знам да съществува друга такава фирма в града. Виждаме, че поражават вашите поздрави. Последен апел казвам, споделете това видео и имате шанса да получите една безплатна нощувка с една страхотна вечеря. Ти може да излизаш там, никой да снима вече, няма никакъв проблем, не се притеснявай. И се притеснявай от там, от долния край. Ще завъртим колелото на късмета, докато аз отида при моите приятелки да ги питам за последно дали всичко окей. Само да не щупя това конче. Но трябва да си пази инвентара. Тук падат възглавници. Пада всичко, пада, не знам какво пада. Искам да ви кажа, че за мен беше чест, удоволствие и привилегия, че вие през изминалите 20 минути гледате този лайф, сигурно са 20, сигурно са 30, няма значение колко са. Но този Moët ще да го дам на един от вас. Но ще си го запазя за мен, защото с моята приятелка Манола... Пенка. Как беше? Десислава, да. Десислава и Пенка ще изпием този Moët заедно. Няма да използваме да изправим някакви други неща с него. Това са за едно друго предаване, за едно друго вечерно шоу. Искам да ви кажа още веднъж, уважаеми дами и господа, чест и привилегия беше за мен, Теодор Тодоров, че бях водещ на най-прекрасното извънредно вечерно не шоу на Тео, което ще се излъчва някога във времето, не знам кога, не знам къде, не знам по какъв начин, но благодарим още веднъж нашите любезни домакини от ресторант History, които бяха с нас някъде виртуално, не знам къде са били, надявам се да се обадят после и да кажат дали им е харесал лайфа. Чест, удоволствие, привилегия, достоинство, бъдете усмихнати, чакай, че плюя като говоря, няма да плюя. Бъдете винаги усмихнати, винаги позитивни, радвайте се на живота и знайте, че когато човек се усмихва, няма нищо по-важно от това. Тук бих завършил с цитат на Дамян Дамянов, обаче колегата няма да ми даде, защото не е сватба. Затова споделете това видео утре, към обяд, около обяд, като се наспиме, защото
ни трябва и да спим понякога, утре към обяд ще изтеглим печелившият измежду всички онези от вас, които до 12 часа на обяд утре са споделили това видео на своите стени. Един от вас ще получи вечеря за двама, плюс нощувка в бутиков хотел си комплекс, както казва Джото, history. Така че това го направете, за мен беше чест, удоволствие и привилегия и последната песен ще я пусне колегата от студио номер 6. На хотел си комплекс History. Това не е червената стая, ние няма да разваляме семейства, ние ще... гафове, брат. На живо излъчваме. Обичам ви, обичате си вие. Чао, чао. Кашева. Срещи и контакти. Стилно, класно и модерно. Разбери своето бъдеще, задай въпрос и получи отговор напълно безплатно. МакТео. Истината е само една. Карти Таро, кабала, бусекуляене, магия за любов. МакТео.